Ново, вече този път от тая година, края на април, ново скандално гласуване. Отново прегласуване, да. Отново прегласуване. Обясни, може си, за случая този път, за това, че много се наведе Димитър Николов пред Доган, този път. Обясни ми, в последния момент той внася като извънредна точка проекторешение да затворят общинския път, достъпа до сарайте на Доган в Росенец. Така, значи, вкарва се извънредна докладна записка, нали, това е утвърдена практика на общинската администрация в Бургас, да вкарва извънредни докладни записки, особено по теми, които не срещат обществена подкрепа, нали? Т.е. по-скоро има неприязан от обществото и за да се замаскират, те ги вкарат в последния момент. Значи, на това заседание в края на април бяха вкарани три докладни записки, едната от които конкретната... Секунда само. Ето го летните сарай. Дайте това... Ето го летния сарай на Доган. Фактически достъпът до там, където до там вече е отрязан с това, че общинският път е гласувано да не е общински и този път, който е публична общинска собственост, който осъществява достъпа до крайбрежието, е преминал, т.е. общината гласува, общинският съвет гласува по предложение на кмета Димитър Николов да премине в частни ръце. Така. Път, който е публична общинска собственост и по принцип трябва да се ползва от гражданите на не само на Бургас, а на България, да имат достъп до тази част на крайбрежието, но аз ви обяснявам, че просто тия хора там не искат простолюдието да им се бута из краката и